Здравейте всички, аз съм Skyman BG и днес е 14 юли и съответно днес е събитието 3 години пакта в София и аз ще хода и реших да направя един влог, да взема с мен, да видим дали ще е яко. Този път щях да имам горила пот, бях помолил един печага ми услужи с горила пот, обаче се оказва в последния момент, че горила пот е щупен и отново ще трябва да държа камерата, която тежи, ще ми щупи ръката. И да, ще бъде интересно преживяване, ще изглеждам като олигофрен. Аз исках да си купа горила пот, да си поръчам от тия фалшивите. Има буквално за 2 лева в Wish, които в България струват 10 лева. И аз се чуих да си поръчам, обаче се сещам винаги една седмица преди да ми трябва. На то горила пот ще му отнеме, дявам, един месец, месец и половина да дойде. Затова всеки път увисвам така. И между другото ми се подува устната супер брутално. Някаква гадна пъпка ли, какво е. И това се случва всеки път, когато трябва да снимам влог. Когато снимам нещо на компютъра и съм едно малко квадратче в единия ъгъл, нищо ми няма. Обаче когато лицето ми ще взема почти целият екран, трябва да ми излезат някакви буци навсякъде да... Да, няма смисъл просто да ви обяснявам. Събрах си чантата, не е тази турбичка, това е за бакука, е там отзад, не адидаса, долу, е там. Събрах си нещата, които ми трябват и сега трябва да отида първо до един магазин да взема едни неща, които съм поръчал за етелтрите за Деян, This is Dean. Да видим дали се стане, защото никой не ми се обадил. Надявам се да се стане и да, това е, айде. Пичове, казах ви, че трябва да взема нещо. Отидох до магазина, взех нещата, обадиха ми се между другото точно малко преди да изляза. И в момента изглеждам като абсолютен олигофрен, защото най-вероятно в момента виждате точно как съм облечен на екрана. И ви става ясно, защото приличам на олигофрен, държайки камерата пред мен, която дори няма горила пот. Иначе взех нещата, само да дойда на сянка. Много е трудно с една ръка да правиш каквото и да е. Така. Първото е, ето тази тениска с диаманчето, знаете от моите тениски. Другата е с гъбата, която под гъбата пише Level Up. Виждали сте тениските в мои клипове, показвал съм ги, знаете, това е моя мърч, така да се каже. Да, и между другото ходих супер много, защото аз живея на центъра на Пловдив. Ходих до Смирненски. Обиколих Смирненски, после да се върна до центъра, в момента пак съм на центъра и не ми зарежда колко километра съм направил, ще е no data. И да, може би когато съм в автобуса ще ми зареди, ще видите де факто колко съм ходил, защото имам още 50 минути до автобуса, между другото трябваше да сме с кола, обаче ни отпаднаха плановете, не можем да сме с кола и ще ходим с автобуса. Якото е, че автобусите от Пловдив до София не спират задължително на автогарата. И можем да помолим да надропнат на Интерекспо център, където де факто е самото събитие. И няма да загубим още един час в София, на 20 минути с автобуса до гарата, до автогарата. И още половин час в метрото до Интерекспо център, защото трябва да сменяме 2 метра. И просто ще надропнат, преди ще свършим работата и после най-вероятно ще ходим нещо в София да правим, да ви се оплача. Купих си кафе от една кафе машина. Капучино с кафе, нещо такова, кафе с мляко. Вътре мляко нямаше, имаше вкус на горчив топъл шоколад. И да, прецака ми са транзишъна, защото на предното видео направих така на екрана, на обектива де. Обаче забравих в последствие, че съм го направил. И затова сега ще направим транзишъна. Ще навидите директно на автогарата. Пичове, точно тръгнах от мястото, където бях. И се окажа, че пак трябва да включа камерата, защото си извадих телефона, си пусна музиката отново. Де факто слушам подкаст. Но както и да е, трябва да се го пусна. И се отключих телефона и видях, че това е заредило и съм направил 6 км от как съм излязал. Което в принцип не е много за мен. Аз обичам да правя по 16-17 км разходки, просто обичам се разхождам като имам слушалки. И да, направил съм 6 км, за да взема тениските и да се върна до центъра. Плюс че дори не съм се върнал до нас, просто съм на центъра. Така че да, най-вероятно ще ходя още много. И да. Приключваме този сегмент и казах ви, директно от автогарата се вкарваме после.
Пичове, този транзишън на Макефи, направих го вече два пъти, мисля, приключвам с него до тук. Стигахме в София, пред експоцентъра сме. Сега трябва да намерим къде я хапнем и влизаме. В принцип, дойдохме малко по-рано, отколкото си мислихме, че дойдем. Остават 2 часа де факто от целия евент. Ще можем да влезем, ще мога да дам нещата на Пресли и на Деян, ще мога да се видя с който искам да се видя, да снимам. И да, да остават 2 часа, мисля, че ще успеем да свършим цялото нещо. Имаме време да хапнем. И да, мисля, че това е апдейт на Иван. Не успя да снимам от автогарата, защото просто отидахме в последния момент. И да, нямаше как. Пичове, тук е фул. Не знам тая музика как ще ми се отрази на копирайта. Обаче тук е пълно. Всичките опашки са огромни. Е, там предполагам, че пише Теотрит. Не, там пише Heaven, Bull и Gothica. Затова има толкова много хора. Някъде трябва да пише и Теотрит, пак да има толкова много хора. При Вената и Дидоди е подобно положението. Видяхме Деян отвън, като е каза, че тук няма да излезем живи най-вероятно. Ще видим какво ще се случи сега, на коя опашка трябва да се наредим, не знам само. Открихме опашката, по която ще стигнем до Пресли и до Митака, които са и там. Обаче тази опашка, наистина не съм сигурен, че мога да изчакам. Явно няма да се видя с всички, които исках да се видя, но поне ще стигнем до Пресли и до Ноб Клейвъра. И тя вече откача. Не, няма да се тръгваш. Стой тук, няма да оставиш сам. Няма да ме оставиш сам. Връщай се. Бичове, видяхте вътре колко много хора имаше. И реплайнах сторито на Деян, да види как сме най-отзад на опашката. И той реши да помоля, вместо да висим вътре на опашката, да идем да му купим храна. Отей там. И след като му купим храна, се върнем и директно ще му занесем. И се радвам, че, защото наистина той беше прав, че 2 часа няма ни стигнат най-вероятно да се върнем. Така че сега ще видим какво ще му вземем да яде и влизаме обратно. Пичове, Деян искаше нещо за ядене, свършихме мисията. Аз ви казах, че отиваме за храна. Тук абсолютно всичко е затворено в 4.30, what the fuck? Обикаляхме супер много, накрая намерихме ето сандвич с плескавица вътре, който най-вероятно ще му хареса. И това ще е най-големите круасани на 7 Days. Мисля, че ще успеем да го наядем. Не мисля, че ще остане разочарован от това, което сме му взели. И да. Добре, сега да ти оставя само подаръци. Какво става? Деян не спратя, му взем храна и успяхме. Любимите ора сте ми се събрали тук. Измисли ми кликбейта, брат, моля ти се. Това са мене ли? Да. О, това е твоята тениска с мен. Да. Това го обличам веднага, една с хиксел ли? Да. Право. Това веднага го обличам. Репрезентинг. Не си. На секундата. А това е от Гошко, между другото. Гошко 47. Той е... Ей, сега утре цял ден на морето ще се разхождам по тази тениска. Радвам се, че ти хареса. Бих те накарал да ми я разпишеш, обаче искам да носа наистина, затова няма ми я разпишеш. Окей. Ще ми я разпишеш. Оставихме сега напред си тениската. Много му хареса, облеча веднага. Не знам точно какво сте видяли, защото не знам точно как се виждаше от ъгъл, от който снимах. Обаче му оставих тениската. Това си с кефи. Влеча веднага, което супер много ми въздявам. Ма е кеф мен, защото надявах се да му хареса, хареса му. Даже я фърли във въздуха, но това със сигурност се разбявам. С ден трябваше да помоля да снимам. Трябваше да помоля да снимаш как през си материнските. За да се вижда. Ари се храна. Отиваме. И да, и вътре имаше повече народ, колкото аз чаках. Наистина, мислих, че вече към 4.30. Ето, там се виждаше. Мисля, че вече към 4.30 ще са намалели хората, обаче вътре буквално е фраш. Другия път, не ме интересува, ако е на такова събитие, няма да си мисля, че ще ида накрая, когато има малко хора. Ще е до 10 сутринта. Но пък беше много яко. Беше много яко да видиш такива хора на живо, които, в смисъл, вие знаете, че това ми е мечтата да съм контент креатор. Много се радвам, че вече го правя това нещо. И просто е яко да видиш хората, които се занимават с това, които са тръгнали от място, където си ти и са постигнали нещо голямо. В смисъл,
това ме надъхва мене супер много да правя това, което правя, защото един ден да мога и аз да имам такова събитие. Това да съм видял. SkyManBG, друг малък ютубър, който съм споменавал в мои много други видеа, дойде ми подари тениска, която изглежда доста лица, ще опром. Сленца, искам да ви кажа, че тази тениска е лит! Тая тениска е лит! SkyManBG, заедно написано, може да го проверите в YouTube. Той пичага прави някакви истории, много е готин, но аз всъщност съм го споделял много преди, той е много труден и си качва константно. Омага, тази тениска е наистина, нали? Дори тази вечер мисля да стримам с нея. Да, де тръгна да говоря. Това е супер надъхващо, защото виждаш хората, които са успели с твоята мечта. Виждаш, че е възможно, виждаш, че не е толкова трудно, колкото изглежда от главата ти и с че твоя бавен прогрес на абонатите и на развитие един ден ще стане просто възможно. Ако продължаваш да правиш това, което правиш, обзет за всеки е така. Ако искате да станете адвокати, идете вижте адвокати. Ако искате да станете лекари, идете в болницата, да дам чупец си някой крак, вижте лекарите. И това беше моя начин аз да видя хората, да се докосна до хората, които са... които са де-факто изпълнили моята мечта, които мен ме надъхват да правя това, което правя. И да, общо взето, емоцията вътре беше яка. Беше много яко да... това, че крещяха. Ние, когато седяхме на опашката, имаше някакви пичо, които просто седяха и крещяха. Пресли! Пресли! Готьо! Цивето просто... супер много хора вътре скандираха имената на хората, които са отишли да видят. И това просто надъхва, надъхвата да продължаваш, да не спираш. Общо взето, приятно събитие. Радвам се, че не пуснах корени вътре. Деянката му дадах тениската, аз не успях да го снимам, защото го видях отвън де факто. Преди да влезем първия път, аз ви казах. И то седи и ми вика, братле, вътре има деца, които могат на теб да са те деца. Наистина имаше такива. Имаше един печак, който беше на 4 по-моему. И първо седеш на земята, такова си играеш някаква топка и майка му стреми. Люба, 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 Люба! Да, супер, мерси. И малкият Любо, наистина можеш да ми бъде дете на мен, защо снимаш кулите отзад, снимай мен. И да, общо взето, ако има такова някакво събитие подобно във вашия град, идете, заслужава си, ще се изкефите. Няма се блъскате само с някакви хора. И да, сега тук трябва тя да яде някъде, аз не съм гладен, въпреки че съм ял последно в 10. Снимай мен, бе, човек. И най-вероятно после трябва да идам до Starbucks, защото аз не мога да съм в София без да пия Starbucks, защото съм basic white bitch. И да, това е. До след малко. Викам да намерим подлеза, защото почна да вали. И да. Скивай, витуша човек. Виж колко е яко. Мани небето, виж самата. Ето не може зумне повече. Дем, фокусирай там да се лъжи чисти. Тук фокусиран облац, както и да е голяма работа. Да, в момента трябва да намерим къде да яде. Стискате ли палци. И да, това е. Печо, не знам къде попаднахме. Ама това нещо, което го мислихме за подлес, че ето само се обърна канчето. Това нещо, което го мислихме за подлес, всъщност е някакъв гараж. И в момента сме на някакъв подземен паркинг такъв. И видяхме, че има изход от другата страна. И решихме, че е подлес. Добре. Ама се оказа, че не е подлес, е някакъв гараж. Всъщност не знам дали този гараж такъв за обществено ползване, защото има твърде малко коли. Също буквално почти празно. И се надявам с малкото не дойде някой да нарита тук, да не убие, да не изфърли. Да, минават някакви други хора, значи възможно е да не нанабяте. Но да, странно е просто, защото аз говоря малко по-силно. В принцип, особено когато снимам, говоря още по-силно, за да нахваща микрофона. Обаче тук не мога да говоря силно, тук говоря супер тихо, просто защото има ехо. И това ехо ми... Дедам, побърква, ма. Не ме хвата. И това ехо ме побърква. И наистина не знам какво става, тук осветлението трябваше и маеш на блъсна кола. Успяхме да намерим къде да ядем, бях прав за метро, обаче се върнахме обратно тук, защото аз къде се връзда още някакво човека и в момента сме на прилично малка опашка, да няма да се остане бързо. Опашката му, Лената, Никича и Саврай, който кой, и Баки, имат 1500 човека сигурно. На опашката на Пресни, Деян, Луба и Шадоу има пак доста хора. Това е третата опашка, която е пред последната с малко хора. И се надявам тя колко бързо сме с Деванбург да се снимаме с Готика. И да, обзето това, искате това да стане бързо.
излязахме най-накрая. Един час бяхме на една опашка. Беше много скандално. Слушах всякакви разговори около мене. Просто анзумни бе човек, ти си зумнала. Да, слушахме всякакви разговори около нас просто. Такива хора имаше. Лошо ми стана. Някакви пичове се оплакваха, че всички са ги пренадили, а те буквално седяха на едно място и опашката се движи напред и те седат там. Е, не брат, няма никой да те пренади, ще чака ти да си тръгнеш, те всички хора свършат, нашия тогава се премести. И се оплакваха, че всички са ги пренадили, имаше някакви хора, които обясняха, кой... са някакви деца, които обясняха кой е курва, кой не е курва. Някакви деца се чуиха къде е Слави от The Clashers, нали, бил от пакта и обясняха, че щом имал код в Озон, значи бил от пакта. И да, беше много странно. Успях да се да мина през Готика и през Хевън, вие сте видяли най-вероятно. И да. Общо взето, да. Разбирам хората, които са били там от 10. Имаше някакво дете, което е минало през абсолютно всички. Интересно беше, че трима човека се снимаха и с мен. Дай ми го на мен. Така е по-лесно. Да. Имаше някакви деца, които снимаха с мене. Което беше странно. Смисъл, три деца ме питаха за снимка. Още някой ме призна. За първи път се снимам с някакви хора, които ни гледат клиповете. Нямам байляк, какво се чувствах. Добре ми беше. И да, сега вървим тук, търсим някакъв Starbucks, който бил наблизо. Надявам се, намерим бързо. И после да успеем да се приберем. Пичува, минахме през където трябваше да минаваме. Обаче, понеже аз обърках пътя, после малко изгубихме 15 минути и в момента бързаме, обвисли, за да може да си правим рейса, се приберем, защото последния в 8 и ако не стане, после ще трябва да звъним на някой да дойде от тука, за да закара обратно в Пловдив. И схемата много не се получи, вие ще разберете най-вероятно, като се включа малко по-късно. Да. Общо взето, когато отивате някъде, уверете се, че това място, където отивате, съществува, а GPS-а ви не се е побъркал. Съвет от мене. Вече успяхме да стигнем в последния момент за автобуса, смисъл шофьора на таксито буквално тропна в последния момент. Успяхме да вземем билети, защото шофьора на автобуса слезе и отиде някъде навътре. Успяхме да вземем билети, успяхме да влезем. Какво ще кажеш? Няма да кажеш нещо за цялото нещо. Да. Ние режем винаги най-интересното. И това, защо като цяло, защото не мога да обяснявам много-ново в таксито, защо закъсняхме? Закъсняхме, защото аз си гледах на телефона картата и ми показа едно нещо и аз реших, че е станция на метрото. Обаче всъщност не беше станция на метрото, като го зум нещо изчезваше. И де-факто вървахме 5-6 минути в тази станция, която не е станция. И да, и накрая просто трябваше да се върнем до дамо, за да се извикаме такси. Качихме се последния момент в автобуса, седяхме в Пловдив, аз ползвам светлините на едно казино. И тези светлини, затова са по-навреден съм жълт, по-навреден съм червен. И да, общо това е края на влога, на фен срещата на пакта. Кадрите отвътре са малко зле, най-вероятно ще трябва да пише субтитри утре, както и да е. Да, ще се включа за последно от нас, да си кажем чао и това е. Пичове, прибрах се вече в нас. Наядах се като гъс. Момент е 11 и нещо. Джама е отворен, аз кръща като разпран. Ще е по-добре да спра. Ей, тук е идеално светлината, супер. Та, цялостното ми мнение за събитието беше, че беше много яко. Чух някакви баби, лелки, чички да се оплакват. Не знам какво сте очаквали. Не знам защо са очаквали, че това ще е персонална среща само с тяхното дете. Нормално е да има супер много хора. Нормално е да се чака. Да. Та, цялостно събитието беше много яко, много ме скефи. Помните, аз ви казах, че това ме зарежда с енергия, ме надъхва да продължавам да правя това, което правя. Надявам се влога да се е получил добре, да съм успял малко от малко да предам тая енергия, просто защото вътре нямаше какво толкова да снимам, защото общо взето беше шум, крясъци, много хора на едно място. Снимах ви все пак да видите за какво става въпрос. Снимах някои от нещата, когато отивах при различни хора и да.
Надявам се да се виждат хубаво, защото наистина не знам какво съм снимал утре, като обработвам най-вероятно стафана за главата. Трима човека дойдоха да снимат с мен. Още някои ме познаха. Това ме кара да се кефа и да се радвам. Да, почна да забравям думите, просто наядах се и тук, но ми се спи. Така че, да, цялостно много ми хареса събитието. Бих присъствал на още едно такова събитие. Това беше първото събитие, на което съм бил, между другото, такъв евент. Не съм ходил на никакви гейминг евенти. Ходил съм на фен срещи, но те бяха в доста по-малки размери. Това беше много добре направено, много голямо. И да, бих отишъл на още едно такова и оттам да си сравним експириенса. Обаче вече спра да повтарям простоти, ръцете ми умаляха, спи ми се и говоря глупости, защото не мога да си избера правилните думи. Така че, пичове, надявам се влога да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте, оставите един лайк, за да мога аз да си купа трипод и да снимам още повече влогове. Да харесате Facebook страницата ми, обследете в Instagram, двата линка са отдолу в описанието. Да, това е. Мерси и бай-бай!